Добър ден, уважаеми зрители на телевизия СКАТ, на онези от вас, които не са гледали първата част на предаването. Ние се занимавахме това, вярно ли е, че България практически не произвежда никакви плодове, никакви зеленчуци, вярно ли е, че практически всичко, което имаме в магазинната мрежа и големите вериги, е от внос. И аз се постарах да ви покажа. Аз също и сега, ако остане време, ще ви занимая с това, защо, въпреки всичко, не успяват нашите земеделски производители да се възползват от тази възможност и да спечелят десетки, стотици милиони левове, ако се насочат освен към зърнопроизводството, което вече, нали, се уедри, то стана модерно, стана високо печелившо, но да тръгнат вече и в другата посока, което България винаги е била и е правила големи пари от това да произвежда плодове и зеленчуци. Във втората част на предаването аз искам така тя да бъде малко по-занимателна, малко по-развлекателна, ако на някой от вас се стори, нали, като шегато, което ви ще ви представя, че ще ви развлече. Но искам да погледна една друга страна от устройството ни като икономика, като общество. Това, че при проучванията си за това предаване, аз пригледах основни международни агенции, Евростат, като вземете. Има сайтове специализирани в това да следят жизненото равнище, какво е в отделните райони на държавите. И се натъкнах на неоспоримия факт, че в България, в нашата държава, имаме две Българии. Две Българии. Някой ще каже, да, ние знаем, Македония е втората България. Не Македония. Говорим в тази стара България, нали, която се намира днеска. Нали, разбира се, раздърпана от всички страни. Ние имаме наши сънародници, с които се разбираме. Какви ни в границата с Турция, какви ни с Гърция, насякъде говорим на нашия език. В България вътре имаме две държави, две Българии. Едната България е София. Другата България са всички останали. За съжаление. И това се приема съвсем нормално. И това не е дневен ред в предаванията, не е в дневния ред на диспутите, които се водят, включително и сега минаха изборите, абе никой не дискутира как така в София. Това е неоспоримо, уважаеми зрители. И сега ще го видите по-нататък, и аз съм го взел от Евростат, взел съм го от основни източници, че нашите граждани на София, средностатистически, те живеят по-добре, по-охолно, отколкото гражданите на много европейски столици, включително такива в Западна Европа. Някой ще каже, бе, Петров, абе ти какви ги дрънкаш, бе, какви ги говориш, как може най-бедната страна в Европа да има граждани в един град, които да живеят по-богато от много градове в Европа, в Европейския съюз, включително как може София да е града с население, което живее най-охолно спрямо всички останали столици. Една има изключение, но там пък покателната способност е различна. Но то е така. Това е така. И аз задавам въпроса, а добре ли е това? Добре ли е да има две Българии? Айде сега най-после да ви покажа на таблица 5 какви са заплатите, чисти заплати. Взел съм ги от източници, където са махнати всички данъци, всички осигуровки, всичко, което е свързано с нещо извън брутната, което е включено в брутната заплата, и да остане една чиста нетна месечна заплата, за да видите къде се намират отделните столици в Европа. Това го казва Евростат. Това какво показва? От една страна, че Берлин е най-доброто място, където човек може да работи и да получава доходи, тъй като там заплатата е средно 3 пъти по-висока, отколкото в Будапеща. Будапеща била под София. Така ли е? Така е, така го казва Евростат.
ама Лисабон бил с само 5 евро по-висока заплата от София. Дали е вярно това? Сега, искам да ви обърна внимание къде отишла Варшава като място, където хората получават 1910 евро чиста заплата и къде е отишъл Рим. В който, в Рим, вижте така, нарочно съм го сложил там Рим, за да видите, че там, в Рим, потребителските цени са 100% спрямо, това е средното за Европа като потребителски цени. В Рим, вие ще купувате нещо, което струва средно толкова в Европа. Същата стока в Париж ще ви струва с 10% по-скъпо, а в Мадрид малко по-малко. Ами я вижте Варшава, с нените 2000 евро средна заплата, какви са потребителските цени? Те са долу-горе колкото България. Е, тогава какво се получава? Че София с 1300 евро има някъде около 20-30% по-висок доход, чист, отколкото в Лисабон. Благодаря за тая таблица. Аз мисля, че аз съм имал немях, като видях това нещо. Защото и друг път, в други предавания, аз съм показвал как Софийска община стои примерно в тъмно-червено, а пък останалата България в жълто, ако отиваме от жълто към светло кафяво, нали, така, към тъмно-червено, по доходи. Ами, разликата е 2 до 3 пъти. 2 до 3 пъти. В същото време, в България, както видяхте, имаме цени, покупателна способност на населението, която силно се отличава. И това го виждаме като ходим. Виждаме го като отидем в Италия. Виждаме го и в Гърция като отидем. И то, като говорим за Гърция сега, нека да погледнем втората таблица, 6. Защото там, аз като казах, че в София живеят най-ухолно, не съм казал нещо глупаво. Погледнете каква е средната заплата в София, без данъци, без осигуровки, при пълен работен ден. Вижте каква е заплатата в София. Тя е на трето място след Любляна. Сложил съм е Любляна нарочно. Тя е една австрийска бивша... 600 години е била австрийска провинция Словения. И затова и този силно много висок доход, който имат гражданите на Любляна, на столицата й, потребителските цени са също 90% близо от тези средните в Европа, но погледнете в България. При 58% потребителски цени спрямо 90% в Любляна ми, никъде отиваме, не отиваме плътно, а пък да не говорим за Загреб, нали? Софианци живеят по-добре, отколкото гражданите на Загреб. Букурещ, ами Атина погледнете. Атина някой ще каже, Петров, ти лъжиш. Не може Атина да получават 1000 евро средно. Ами може според този източник, който съм ви дал и който е включително и по Евростат, но Нумбел, това е една платформа, която предлага работа и не само в Атина, но тя разпределя и доходите по кварталите в Атина. Аз съм наблюдавал и съм гледал данните. Това е една агенция, която предлага работа и тя не може да предложи работа на някого в Атина и да му каже, че той ще получи 1500 евро чисто, а пък като отиде той да получи 1060. Значи това е наистина толкова. Наистина в София получават един път и половина по-големи заплати, отколкото в Белград чисто. Да не говорим за Скопия, нали? За там, където са 2 пъти по-ниски чистите заплати средно в Скопия. Спрямо София и сега. Най-долу съм дал Рим. За да видите средната заплата на римлянина и това, че при него покупателната способност е 100% спрямо 51% в Скопие. Скопие, хората, които купуват с тези 650 евро, имат право да могат да купят 2 пъти повече стоки, отколкото граждани на Рим със същите 650 евро.
За България вече говорихме, нали? Тази заплата в София и софиянеца живее. Сега, благодаря за тая таблица. Уважаеми зрители, това, че в България има две Българии, е много лошо за тези от вас, които живеят в бедните райони на Северо-Западна и на Юго-Източна България. Това е много лошо. Много лошо е за нашата национална политика, че не се интересува управлението от това, че благоденствието в София вече е стигнало и ни изключително високи размери в най-бедната страна в Европа. Затова, когато тя вече в оставка, госпожа Нинова, тя най-често говореше, ние сме най-бедните, ние сме най-окаяните. Аз не знам как са я слушали софиянци, които правят по 20, някой път по 20 км става опашката за Гърция. Хора, които просто не им харесва в кавички сложена циганията по нашето крайбрежие, което не е така. Нашето крайбрежие също повдигна много стандарта и също е привлекателно. Но при положение, че някой е съгласен да стои 3 часа на опашка на гръцката граница, вместо за 3 часа да отиде до морето, българското, говори само по себе си, за това, че тези хора имат много пари. Много пари имат и те искат скъпо, искат добро обслужване, искат всякакви там глизоти, които им предлага гръцкия пазар туристически. Интересно ще е все пак да видите, че тези две Българии до голяма степен не се отнасят за хората, които са заети в земеделието. Не. Двете Българии живеят основно в градове и основно не се занимават с земеделие. Това ще ви изненада много. Нека първо да прегледаме таблица 7, за да видите колко хора са заети в земеделието в западноевропейските страни. А пък някои от тях вече видяхме в Полша, в тяхната столица, живеят много по-охолно, отколкото от половината тези държави и техните столици, които съм сложил. Но вижте, уважаеми зрители, какъв нищожен процент от населението произвежда тази огромна продукция селскостопанска в Испания, Италия, Франция, Холандия, я вижте Белгия. Германия, един от големите производители на селскостопанска продукция, има само 1% и 25 стотни заети в земеделското производство. Благодаря за тая таблица. Какво показва това? Това показва, че хората са направили една чудесна организация, при която с много малко хора успяват да произведат огромно количество селскостопанска продукция. Също трябва да стане от нас. Запомнихте, предполагам, нека още веднъж да покажем в Западна Европа на таблица 7 колко са заети и веднага след това да минем на Балканите. Вижте, тук най-големия процент е 8% в Полша. Айде да видим сега на таблица 8 на Балканите, откъде почваме. Почваме от 4 пъти повече заети в селското стопанство в Албания. Румъния, традиционно знаем го, намалява заетостта в селското стопанство, но тя остава много високо, 18%. Босна 17%. В Турция също е близо 17%. В Сърбия, вижте, съседна Сърбия, тя не се отличава, ние сме го гледали, само в някои отношения тя е по-напред от нас в производството на земеделски продукти. Не във всичко, но тая има огромно количество спрямо България. Вижте България, 6,45, ами тамо. Хърватия е по-малко от нас, заети в земеделието. И това е от общия брой работещи, не от населението. Значи, говорим за общия процент работещи хора, които обикновено са не повече от 40-45% от общото население на държавата. Какво говори това? Говори, че България също, като много западноевропейски страни, с много малко хора произвежда своята селскостопанска продукция. Благодаря и за тази таблица. Уважаеми зрители, показах ви от една страна охолството, благоденствието, което имаме в столицата, което е несъизмеримо
по жизнен стандарт с живота на хората в градските общности в останалата част на държавата. Защото, аз ви казах, значи, в София имаме жизнен стандарт, който е над средния на много европейски столици и в същото време имаме само 6,4%, които се занимават с земеделие в България спрямо всички работещи. Значи, имаме едно грозно разделение на държавата ни на две държави. Едната държава живее бедно, никой не се интересува от нея. Другата държава, всички инвестиции, които могат да дадат някаква печалба, да бъдат в столицата, само в столицата. Капитала иска точно това. Капитала иска много хора, много консуматори, струпани на едно место, най-добрата работна ръка струпана там, никакви разходи, транспортни, комуникационни, капитала го иска. Ама ние искаме ли го като граждани? Ей, това трябва да бъде, според мен, и фокуса за това, какво правим по-нататък. Още ли ще сменим сега политики? ГЕРБ щял да става нов, ДПС било вече станало от мафиотска, станало такава честна, почтенна организация. Другите ще ли да се изменят, нали, да правят нови планове? Ами плана за това какво става с България. Тя ще продължава ли да бъде в две България да живеят хора? И те, които са от провинция, да ходят да гледат като циганчета през витрините, как софиянци са се разположили в много скъпи заведения, в клубове, където може да отидеш само, ако си се записал предварително, иначе ще те си изгонят като мръсно куче оттам, защото ти не си... Погледни си обувките, погледни си костюма, погледни си часовника, той е под 6000 евро часовника. Ти какво правиш в този клуб? Айде махай се веднага. Това ще кажа. Това стана. Това стана в България и това е много грозно, много лошо. И това именно кара все още хора да напускат страната. Все още казвам, защото през последните 10 години разликата между напускащите и връщащите се е около 5000 годишно. 5000 средно годишно повече напускат, отколкото се връщат. Това е така, съм ви го показвал. Сега, искам да използвам накрая времето, пак да ви покажа таблица 3 и 4, защото нашето предаване е насочено към земеделските производители. Нека да покажем таблица 3 от апаратната, за да видите екосхемата за субсидии при намалено използване на пестициди. Вижте, уважаеми зрители, тези, които от вас се занимават, да купят съответно, когато е оказано своите защитни средства за растителна защита срещу вредители, срещу всякакви пестициди, аз вредители пък, срещу пестициди и срещу те да могат съответно пък средства, които са уловки или пък са полезни биологични агенти, да ги купят в тези срокове, после да си дадат документите и да внесат в своите книги, че са използвали тези средства, за да могат да се възползват от субсидиите, които ще им бъдат дадени за това, че те са намалили използването на пестицидите си. И сега в другата таблица 4, нека да видим пък в нея тези хора, които са с най-малко информация, хора, които са откъснати от много благинки на нашето участие в Европейския съюз, те пък да погледнат. Ще им дадат 243 лева на декар, ако те произвеждат плодове и зеленчуци в необлагодетелствени райони, в планинските райони. И вижте там, благодарение на тези, които имаме протести и международни, и национални, как се намалиха съответно условията, и те са сега много по-меки, които може да приложите, за да получите тези пари. Благодаря за тая таблица. Уважаеми зрители, в това предаване се постарах да ви бъда полезен, да поставя проблеми, а и да покажа също един потенциал, който имат нашите производители, който трябва да го използват, защото той са пари, които съответно разпространителите на тяхната продукция, дистрибутори, както е модерно да се казва, защото то означава същото, да могат да вземат тези десетки милиони, защото наистина имаме условия
за това да се развиваме производство на плодове и зеленчуци, а от друга страна пък да бъдем внимателни и да можем да изпълним минималните условия, които са необходими, за да получим субсидиите, които се полагат от нашето участие в този общ пазар на Европейския съюз. Благодаря ви за вниманието. До следващата неделя по телевизия СКАТ.